Серта, този проект започна в 1999 година, но на етап технологична подготовка на производството, как някак си забуксува, в смисъл не се разширяваше проекта. Докато в 2000-та година дойдоха колегите от пневматика, тогава беше само пневматика, и казаха, ние трябва за 2 месеца да внедриме всичко. И казвам, това е много така сериозна, амбициозна задача. Те казват, ние ще идваме при вас всеки 2 седмици, ще се консултираме, ние всичко ще направим сами. Тогава интернета не беше това, което е днес. И наистина, всеки 2 седмици идваха, показваха какво са направили, обсъждахме, пак работеха и наистина за 2 месеца внедриха цялостно системата. Това им трябваше във връзка с предстоящата продажба на фабриката, на фирмата Серта, и това повиши цената на проекта им. Те след това първи използваха терминали за отчитане на производството. Виждате, това са съвсем от първите типове терминали, които се използват. В края на цеха се разполага такъв терминал, когато се изнасят детайлите, заедно с цеховия ордер за тяхното производство, се сканира баркода на цеховия ордер и системата разпечатва отчетна бележка, която се залепва върху ордера, че е отчетена. И какво се случва? Потвърждавайки баркода на ордера, системата премества заготовките от предния цех в цеха производител, премества нужните материали от склада в цеха, заприхождава произведените детайли, изписва вложените заготовки и материали, след което премества готовите детайли от цеха в виртуалния склад готова продукция на цеха. Това всичко се случва, прочитайки баркода. До внедряването на това решение, те изоставаха средно с около 2 месеца с въвеждането на отчетите от производството. Това вече стана след като французите влязоха във властта и те поискаха всяка събота справка за незавършеното производство. И това беше решението, което им позволи да удовлетворят искането на французите. При тях изключително се използват мобилни терминали за управление на складовете. Това е предмонтажния склад. Виждате в ляво разпечатани цехови ордери за монтаж. Склададжията чете баркода на ордера, изписва му се какво трябва да комплектова, от кое складово място да го вземе, в какво количество, и отива до съответната клетка, чете баркода на палета, да потвърди, че това е точно това, което търси, отбелязва, че го е намерил. Ако има разлика в количеството, което предава, го отразява в терминала. Когато е комплектован целият ордер, го потвърждава и системата го изписва от склада и го премества в цеха. По аналогичен начин е организиран и склада за готова продукция. В края на производствената линия, там където става опаковката на изделията в палети, на терминала, ето вече виждате преминаването към по-новите терминали, се разпечатва етикет за палета, който е свързан с неговото съдържание, какви изделия има, в какво количество. Етикета се залепва на палета. Когато палета пристигне в склад готова продукция, склададжията чете кода на етикета, кода на клетката, в която поставя палет, и така прави прихода. Когато се формира разходен опис за експедиция, склададжията чете баркода на разходния опис,
терминала му се изписва от коя клетка какъв палет трябва да вземе, четейки палета, потвърждава неговото взимане, попадат в зоната за експедиция. В зоната за експедиция още веднъж при товаренето в камиона се четат тези етикети, за да се потвърди, че влиза в камиона. Бъдещност Чирпан е много интересен проект, който започна в 2004 година. Интересното беше, че още в хода на проекта те успяха да използват натрупаните вече данни, за да направят анализ при закупуването на новото оборудване. Ето на снимката е част от това ново оборудване, което тогава закупуваха. Ползвайки този анализ, те икономисаха 30% от разходите за инструменти и екипировка, определяйки, че 85% от обема на производство се формира от 86 типа детайли, избирайки екипировката по тези типове детайли, вместо да купат стандартната екипировка за 1,5 милиона евро, я купиха за 1 милион. И ръководител на проекта беше много щастлив, че проектът още не е завършил, а той вече се е откупил. Капрони в Казанлък, производство на хидравлични помпи, на хидравлични двигатели. Виждате до всяка машина стационарен терминал, на който работника получава наряда, където отчита неговото изпълнение, електронни мерителни прибори, които са вързани към терминала за оперативен контрол на производството. Специализирани работни места за ОТК. Всички мерителни прибори са свързани към съответния терминал и на терминала получава плана за всеки детайл, какво трябва да контролира ОТК-то и резултатите естествено се натрупват в терминала.